меченци. На мен ми е кофти, че трябва да работя на нова година. Да, обещавам, няма да се нервирам на клиентите. Ще бъда внимателна, съобразителна, деликатна. Да. Еми добре, айде, аз ще затварям, че сега ще почва да идват всякакви клиенти. И аз те обичам, меченци. Айде, чао. Добър вечер. Добър вечер. Имам куверт за новогодишното меню. Оф. Сам не можеш да се оправиш. Това менюто ли? Менюто е. На кой ти прилича, бе? Ти като го гледаш, на какво ти изглежда? Като седнеш в ресторант, кой ти носят вестник? Ще може ли да поръчам? Яре, поръчвайте! Айде, чти менюто, чти. Ще ви помоля само за малко повече учтивост, ако може. Той като гледаш, учтивост имаме ли в менюто? Нямаме. Какво е дива патица? Честно ти кажа, човек, патицата е питомна. Ама готвача я гоня, тероризира, докато ни поживее тотално. Добре, не искам от това. Донесете ми обикновено печено пиле. Ще го донеса. Киро! Обикновено печено пиле! Дано да я разбрал. Какво ще пиш? Това сигурно означава какво ще пиете. Ами, една бира. Един момент. Ще ме мързи. Абе, леко бе, пениса! Чакайте, какво да внимавам? Пениса! Пениса бирата, що тя клачеш? Като тя разклатиш и са пени. Да, извинете за доплащането. Какво стана с поръчката? Готвача е пече. Ама вижте, мен не ме интересува какъв пол е готвачът ви. Питам за поръчката. Готвача е пече във фурната. Поръчката. Оф, човек, ти български не разбираш ли, бе? Ами, извинете, но вашия диалект е под всякаква критика. Също и вашето обслужване. Ето. Смучима. Какво? Смучима, притеснима. Ама, чакайте сега, моля ви се, аз не искам нито да ви смуча, нито да ви притискам. Не, бе. Смучих се и се притесних, защото ме обиждаш. Ами, извинете, но вашия диалект е и език под всякаква критика, но аз все пак стоя още тук. Ми хубаво, стой. Ако обичате, доведете някой друг да ме обслужи. Добре, бе, добре, като си толкова отворен, ако искаш да е бич. Какво? Ама, извинявайте, това публичен дом ли е или ресторант? Какво е това? Казвам, ако искаш да е колежката, бече. Ами, добре, доведете не. Направи тук. Е, Бече. Бече. здравейте. Ами с колечката ви хич не се разбирахме. Говори на диалект, обслужването е под всякаква критика, но струва ми се с вас ще се разберем. Ох, дай хузин, кой се сглюваш сега? Айде да вранди с на един букуш и си бъде. Не!